означава тази първа победа? Хубави моменти, че победихме. Като начало мисля, че е добре. Добре стартирахме. Едно така да продължим. Седмицата Тони Паркър в София очевидно. По-приятно ли ще ви е, когато играете с такива играчи? И предполагам, че ще ни бъде първо по-трудно. Второ наистина ще бъде чест да играем срещу такъв тип играчи, защото рядко имаме възможността да играем. Така че се надявам да стане един добър двобой и естествено да се борим за победа, защото победата от вчерашния двобой така ни дава шанс да продължим да мечтаем за напред и да побеждаваме. Два домакински матча. Всичко е възможно. Играл си много паметни матча в Улеп. Имаше много голяма пауза за Лукал като участие в тези турнири. Усети ли, че ти липса тази тръпка вчера, когато игра пак? Различно вчера. Като победихме, атмосферата е. Всичко беше по-добре, когато играеш в по-силен турнир. Радвам се, че отново играем там и започваме с победа. Кажи няколко думи за матча, само като резултат го следихме. Ами труден двубой, поведаха с 12 точки на 6 на повремето, веднага след това стана 12. Но върнахме се в двубой, минута при края върнахме с 5. Изравниха, последна атака наша, фаул, вкаране на първия, победа, една точка. Как стори отбора на Остенде? Може ли той да вземе победа срещу някои от по-големите отбори поне от дома? О, може. Естествено и тук мачът е доста труден. Те си имат доста класен състав и просто както ни победихме вчера, така те могат да победят. Просто късмета беше наша страна в последните секунди, така че всичко е възможно. Мислиш ли, че този успех ще помогне за това повече хора да гледат втория матч, който е домакински и освен това, че играете с отбора на Тони Паркър? Ами, първо ни играчите свършихме нашата работа, победихме. Второ, други са хората, които правят организация за матча. Трето, журналисти. Вие сте хората, които пишете. Така че нашата работа е свършена. Другите две неща трябва да се свършат, за да има повече хора в залата. Шампионатните мачове са ви повече като тренировка, особено когато не играете с Левски следващите 4 седмици. Ще ви помогне ли това или по-скоро е пречка в мачовете в Европа? Всичко е, свикнали сме на този цикъл, така че не напреснява абсолютно нищо. Мислим за двобоя в събота срещу Черноморец и след това вторник.